заместник-министър, уважаема госпожо Карастева, уважаеми колеги. Чирпан, като кажете, защото сега слушам тези, които бяха номинирани преди нас, утвърдени дестинации с много история, с много опит в туризма. Чирпан е един град, който е в сърцето на България, в Тракия. Нямаме планини, нямаме море, нямаме реки, но в замяна на това пък имаме много богата история и много страхотен вид в момента и смея да твърда едно от най-хубавите вина, които се правят в България. Преди 5 години, когато с колегите, тук е едно експерт по туризъм, направихме стратегия по туризъм и говорихме за туризъм в Чирпан, повярвайте, ни гледаха много странно. Не само моите съграждани, но и много хора, които не са от града. Сега, 5 години по-късно, ние имаме два от фестивалите, които са на световно ниво. Предполагам, че за Медалидарен рок няма смисъл да ви говоря, защото тази година имаше над 60 000 човека само в рамките на 2 дни. Но и останалите фестивали, които правим. Благодаря на Министерството на туризма, на екипа на господин Боршош, който е плътно до нас. Благодаря на дамите от Дестинация България, че забелязват и по-малките общини, които сега прохождаме в туризма, но с много верни стъпки и това наше партньорство е важно и оценката за нас е важна. Благодаря ви.